Как така един от най-големите футболисти в света едва се размина от затвора след побой? Защо Робърт Левандовски му усмираха ранци в ограден ред? Защо къщата на Лука Модрич е опожарена и как така приходите на Неймар не идват от футбола? Гледайте до край, защото последната история ще промени начина, по който въобще гледате на футбола. Това е Ерлинг Холанд. За много фенове той е просто генетично чудовище, но зад неговата брутална сила стои маниакален, почти плашещ подход към науката и тялото му. Холанд е обсебен от така наречения биохакинг. Всичко в ежедневието му е изкуствено контролирано. Няколко часа преди сън той слага специални очила с кихлибарен цвят, които блокират на 100% синята светлина от екраните, за да стимулира производството на мелатонин. Първото нещо, което прави сутрин, е да изложи очите си на директна слънчева светлина за активиране на циркадния ритъм. И това е само началото. Къщата му е оборудвана с специални филтри за вода, защото той отказва да се къпе с чешмяна вода, вярвайки, че химикалите в нея вреждат кожата и мускулното му възстановяване. Силно се съмнявам, че викингите са си къпили точно с филтрирана вода и че са носили специални очиласки хлебарен цвят, но кой съм аз да се бъркам в работата на свръхмилионер, който помежду другото приема по 6000 калории на ден. Но забравете за пилешко и ориз. Холанд яде огромни количества говеждо сърце и черен дроб, доставени от специални биоферми. Неговите съотборен смятат, че той не е човек, а лабораторен експеримент излязъл изпод контрол, но това са само спекулации. Мислите си, че Кристиано Роналдо е прост дисциплиниран. Това не е точно така. Неговото състояние граничи с клинично обсесивно-компулсивно разстройство, за което PR екипът му забранява да се споменава. Кристиано Роналдо стъпва на терена винаги с десния крак, винаги последно от умела. Това не са просто суеверия. Бивши съотборници разкриват, че ако някой случайно премести личните неща на Кристиано в съблекалнята, дори с 1 см, той отказва да излезе за тренировка, докато всичко не бъде подредено перфектно. С тази негова мания всичко да е перфектно, не искам да си представя как се е почувствал в тази ситуация. Но все пак Роналдо измерва грамажа на храната си до милиграм и се плюва 5 пъти на ден на кратки интервали. Проблемът е, че той изисква същото от семейството и децата си. Килиан Ембапе изглежда като момчето, което има всичко. Световен титул, с милиони банковата сметка и власт по-голяма от тази на някои президенти. Но цената за това е шокираща. Килиан Ембапе никога не е имал младост. Неговите родители Файза и Филфрид го превръщат в научен проект още от 6 годишна възраст. Докато неговите съученици са излизали по срещи, купонясвали са и са правили тинейджърски грешки, животът на Ембапе е бил разграфен до секундата. Без право на социален живот, без право на лични приятелства извън семейния кръг и на нощен контрол върху всяка калория. Самият той признава в интервю. Пропуснах нещата, които правят нормалните хора. Нямам шофьорска книжка, защото никога нямах време да я изкарам. Понякога искам просто да отида в пекарна и да си купя хляб без 10 бодигарда около мен. И живея в златен затвор. Той има още доста интервюта, но това в следващото видео. Ембапе беше програмиран да бъде машина за победи, но на цената на собственото си действо. Когато едва на 6 години Лука Модрич, по време на войната в Хърватия, сръбски бунтовници нахуват селото му и екзекутират неговия любим дядо пред очите му. Къщата им е опожарена, а семейството на Лука бяга и живее с години като бежанци в мизерен хотел. Малкият Лука е играл футбол на паркинга на хотела, докато около него са падали истински гранати. Местните хора си спомнят, че районът е бил пълен с неизбухнали мини и децата са били предупреждавани, че всяка грешна стъпка извън асфалта може да бъде последна. Модрич споделя автобиографията си, че тези години са калили психиката му до степен, в която той не изпитва никакъв страх на терена. За него футболът не е напрежение, истинското напрежение е било да оцелеш през деня. Но едва ли напрежението на Бензема е било по-малко, защото той израства бруталните и опасни предградия на Лион. Дори когато стана мултимилионер и звезда на Реал Мадрид, той категорично отказа да прекъсне връзките си със своите приятели от детството, много от които се бяха превърнали в сериозни фигури от подземния свят. Малцина знаят, че френските тайни служби и полицията са подслушвали телефона на Бензема в продължение на години. Името му изплува в мащабните разследвания за международен трафик на наркотици, пране на пари и незаконно притежание на оръжие. Докато Бензема буквално живееше два паралелни живота, през деня тренираше под ръководството на Зенедин Зидан, а вечер говореше по криптирани телефони с хора от френския картел, Робърт Левандовски продължаваше да бележи голове, или не точно, но да изглежда физически перфектно, въпреки че отдавна е прехвърлил 35 години. Тайната му се крие в неговия дом, а именно съпругата му Ана, бивша шампионска по карате и водещ нутриционист. Тя е създала за него диета, която звучи абсолютно безумно – обърнато хранене. Левандовски яде храната си в обратен ред.
Той започва обяда или вечерята си с десерта, обикновено парче чист черен шоколад, какао или плод. След това преминава към основното ястие – чисто месо или риба с зеленчуци. И накрая, ако изобщо е гладен, изяжда пред ястието или супата. Научната теория на Анна, която роба да следва сляпо, е, че въглехидратите и захарите от десерта се разграждат по-бързо и ако се приемат накрая, те ферментират в стомаха и забавят метаболизма. Не знам точно дали тази диета е причина за майсторската техника на Левандовски, с която бие дуспите. Може би трябва да смени диетата, за да вкара поне една дуспа, но за разлика от него Меси може да оцели вратата, защото за доста хора той е най-великият футболист за всички времена, но в началото на кариерата му Барселона крие медицинска тайна, която е можела да спре трансфера му. Има силни слухове и твърдения от негови бивши съотборници и треньори в Аржентина, че Меси е диагностициран с лека форма на синдром на Аспергер, вид аутизъм. Поради тази причина Меси буквално не е говорил с никого в събликалница на Барселона през първата си година. Той е общувал само чрез СМС и дори с хора, стоящи на 2 метра от него. Явно нещата са стояли по по-различен начин на наградите The Best FIFA, но все пак футболният му гений идва от способността на мозъка му да се фокусира върху детайли, които нормален човешки мозък игнорира. Барселона направи всичко възможно, за да скрие тази диагноза, за да не го екидират медиите като нестабилен. Мохамед Салах крие една дълбока психологическа травма, която влияе на договорите му и на начина, по който живее. Той има тежка форма на клаустрофобия и параноя от тълпи. През 2018, след като адресът му в екипите стича в интернет, пред дома му се събират хиляди фенове. Салах получава паник атака. От този момент нататък Ливърпул и агентите му наемат военна охрана за всяко негово пътуване. Нещо, за което не се говори. Салах има специална клауза в договорите си за сигурност, която изисква хотелите, в които отсяда, да блокират цели етажи за него, за да няма достъп до асансьори с непознати. Всички знаят, че Златан Ибрахимович има черен камък по таеквондо, но това, което никой не казва, е как това бойно изкуство почти унищожи кариерата му преди тя изобщо да започне. Даже не знам, че той е избрал точно футбола, той би се справил и с други спортове доста добре. В Аякс той реално прилага бойните изкуства в съблекалнята. След скандал съотборникът му хвърля ножица в главата. Вместо да избяга, Златан го притиска в ъгъла и според очевидци клубът е покрил физическата разправа, която е можела да вкара Ибрахимович в затвора. Честно казано, не искам да съм на мястото на съотборник. Стигнахме до последната история. Забелязали ли сте, че всяка година в началото на феврари Неймар мистериозно се контузва или бива наказан? Медиите се шегуват, че го прави, за да отиде на рождения ден на сестра си. Но истината за това е много по-мрачна и финансово измамна. Това не е просто желание за купон. Футболните инсайдери разкриват, че в договорите на Неймар още от Барселона и ПСЖ имат тайни бонуси за маркетингово присъствие в Бразилия. Контузиите му около 11 февруари често са били симулирани или умишлено удължавани с разрешение на клубните лекари. Неймар генерира повече пари за спонсорите си, когато е на карнавала в Рио и се появява по бразилските телевизии, отколкото ако играе срещу малки отбори във Франция или Испания. Клубовете са си затваряли очите, защото са получавали процент от тези рекламни договори. Ако искате да видите интервюта на футболистите, които крият от вас, абонирайте се за канала и съвсем скоро ще ги видите.